Галерия и сцена за изкуства. Това ателие Пластелин. То събира на едно място независими артисти, които целят постепенно да създадат едно арт-общество и така да помогнат за развитието на изкуството в България. Местенцето става дом на алтернативни, екстравагантни, човешки, странни, както ги описват участниците, произведения. Светослав Николов, част от екипа на ателието, споделя, че Пластелин им дава свободата да правят каквото си поискат. А не е ли именно свободата в себеизразяването в основата на най-великите шедьоври? Николов разказва повече за дейността им. Това е едно независимо пространство за изкуства, в което опитваме се да обхванем почти всичките изкуства и всички видове артисти, като малка къщичка за правене на арт. Лека по лека става едно малко арт общество, което си предава информацията бързо. Има ли голям интерес? Има, да. Напоследък има и точно към такива малки местенца, защото обикновено големите театри, големите арт центрове всъщност не им предлагат достатъчно близост, достатъчно гостоприемство към зрителя, а при нас всъщност това е основното, че ние сме прекалено близо както артистите, така и организаторите. И ние лека по лека ставаме приятели с хората, които идват при нас. Колко човека участват в сегашният workshop? Сега са се включили 15 човека и се надяваме в петък вече заедно с публиката да видим един много хубав финален резултат в 8 часа вечерта. Ателие Пластелин, Царство Мен 48. Роби Ван Гейнховен е белгийски артист, който вярва, че магията на изпълнителното изкуство е залегнала някъде между познатото и непознатото. Той търси границите, превръща ги в предизвикателства, а тях в откровенни представления. Работи с движението и интуитивното създаване. Това прави възможно професионалното и личното да израстват заедно. Здравейте, аз съм Роби. Занимавам се с театър и съм от Белгия. Уча в Холандия, а сега съм тук за моя стаж. Как се зароди цялата идея за този уркшоп? Културата, от която идвам, е много динамична. Хората в моето общество нямат никакво време и винаги са в социалните мрежи. Това се отразява много на телата им и чрез уъркшопа и представлението искам да го изследвам. Какво правите на този уъркшоп? Повеждам хората към моя стил физически театър, който е свободен и органичен. Искам да изследвам стакатите движения и ефекта на дисторция в тялото. Това означава, че всяко движение е прекъснато от нещо. Има различна скорост и много различни образи. Каква е основната разлика между това, което вие правите и изкуството, което може да видим в момента в театрите? Това, което правим ние, е много лично и всеки, който участва в уъркшопа, има своя собствен принос. Предпочитам да работя с индивидуалността и личността на всеки, отколкото да се занимавам с хореография. Има ли голям интерес към този уъркшоп? Това е нещо ново и е за определени хора, които искат да придобият този голям опит. Участниците са много различни, но ги обединява това, че са открити за нови изживявания. Благодаря ви, че споделяте този прекрасен живот с мен. И единствена любов. Thank you for sharing this great life with me and one love. За Радио София, Александра Илиева.